Destroyer of worlds. Филмът Опенхаймер е биографичен филм за животът на учен и физик Робърт Опенхаймер. И филмът е сензация. Най-награждаваната продукция за 2023 с 7 награди Оскар и първото отличие на Кристофър Нолан за най-добър директор. И естествено първият Оскар на Килиан Мърфи. Ще ви разкажа за най-строго пазената тайна на Втората световна война. Такава, която сега изглежда абсурдно елементарна за разпознаване, но благодарение на бюрото по цензурата в САЩ е била под радара на писатели, автори, журналисти, редакции и обществото до края на войната. Бюрото по цензура се създава на 19 декември 1941 година след указ на президента на САЩ Франклин Рузвелт, който само 3 дни по-рано в пресъобщение казва: Всички американци ненавиждат цензурата, по същия начин както ненавиждат и войната. Но опитът на тази и на всички останали нации показва, че някаква степен на цензура е критично важна по време на война. И ние сме във война. По-малко от месец по-късно, Брайан Прайс, директор на бюрото по цензура, обявява доброволен военен код за действията на медиите. Според Прайс, най-оптимални резултати ще се получат, когато редакторите си зададат въпроса: бих ли искал да получа тази информация, ако бях врага? Допълнително, за да се помогне на пресата, бюрото е работило 24 часа в денонощието всеки ден в годината, за да отговаря на въпроси на журналисти относно това какво могат и не могат да публикуват. През 1939 година всички учени, участващи в проекта Манхатън, се съгласяват да не публикуват информация, най-вече за работа с уран, която е възможно да бъде използвана с военни цели. До май месец на 1942 вестник Time са забелязали липсата на физични и химични статии. Най-голямата новина за наука за годината е липсата на новини за наука. Обобщават от вестника, като заключават, че най-вероятно това ще продължи до края на войната. Парадоксално, но офисът не е известен за проекта по разработване на атомната бомба до месец март през 1943. И то научава само защото темата няма как повече да бъде скрита. На 4 април 1943 става и първият сериозен теч на информация в Ню Йорк Таймс. Кратка статия, озаглавена "Нацистска тежка вода може да се използва като оръжие", казва, че нацистите с помощта на електрохимичен процес са създали тежка вода с скрита атомна сила, която е смъртоносна. Това веднага предизвиква възмущението на американската и британската армия, които настояват подобни статии да бъдат забранени. Тук се появява и един сериозен проблем. Как да се предупредят редакциите да не споменават нищо за атомната енергия, без да споменават атомната разработка? В крайна сметка, бюрото по цензура, военното министерство и военното разузнаване излизат със специално съобщение до редакциите, в което се забранява споменаването на следните теми: производство или използване на разбиване на атоми, атомна енергия, атомно делене, атомно разцепване или някои от техните еквиваленти. Съобщението е изпратено до над 2000 ежедневника, 11 000 ежеседмичника и до всички радиостанции на 28 юни 1943. Все пак стават проблеми. Business Week директно споменават за важен военен проект в Тенеси, наричайки го най-тайният проект на армията. След това Washington Post пишат за възможен експеримент с потенциал да се превърне в най-опасното оръжие на планетата. Санкции няма. Всички медии, нарушили директивата от 28 юни, са помолени за гаранции подобни ситуации да не се случват отново. Но не само журналисти се оказват проблем за опазването на тайната. Обект на вниманието на бюрото става и научно-популярната книга "Последната тайна" на Дана Чеймбърс. От издателската къща отричат да са нарушили правилата, тъй като това е детективска книга, която не съдържа нищо за атомите. От армията обаче посочват, че в първата глава на книгата е направена референция към атомната енергия. Междувременно проблеми възникват и при университетите. В Охайо се публикуват брошури, съдържащи информация за атомното делене. Висшето училище в Илиной пък публикуват реферати с потенциални военни възможности на атома. И докато двете училища признават грешките си, деканът на Института по технология от университета в Минесота, който провежда лекции на тема атомно делене, пише в резултат на недоволство от офиса следното: Правите ми твърде голяма чест, като вярвате, че лекцията би била полезна за врага.
Съжалявам за този власт в тази страна, който толкова подценява врага. Вероятно знаете, че атомното делене е открито в Германия, около началото на войната и някъде преди да влезем в нея. Проблематичен се оказва и Супермен, който най-много се доближава до истината. В писмо до издателския екип, Локхарт не определя работата на бюрото като да цензурира комикси, но всяка подобна тема трябва да се го ограничи поне до края на войната. Журналистите обаче си остават най-сериозната пречка пред цензурирането на темата. На 26 юни 1944 списание Стил са първите, които разкриват тайното име на проекта Манхатън. Следващите месеци десетки други медии, сред които New York Herald Tribune и Indianapolis News, оповестяват повече информация за проекта. Поредно препятствие в работата на офиса е, че никъде не е казано, че медиите не могат да използват чужди източници. През ноември 1944 Time в статия съобщава, че немците са много близо до разработването на атомна бомба, а източникът е базиран на доклад, потвърден от Британското бюро по цензура. Американската армия, силно недоволна от тези статии, настоява от офиса да се вземат допълнителни мерки за ограничаването на достъпа на медиите до чужди източници. Локхарт отказва тази промяна, тъй като тази политика на свободен достъп до чужди източници няма как да се промени заради няколко преразказани истории. Преди Тринити теста, който се е очертавал да бъде първото детониране на ядрено оръжие, е имал редица изтичания, свързани с атомна енергия. На 16 юли в 1945 в Аламогордо, Ню Мексико, в 5:30 вечерта е детонирана първата атомна бомба. Офиса са предупредени за събитието, а армията подготвя параван за обществото, представляващ през съобщение от 50 думи за експлозия на отвал с муниции, където няма убити и пострадали. Експлозията била толкова силна, че се е видяла от очевидци на 150 мили от нулата. Даже сляпа жена е коментирала яркостта и казвайки каква е тази ярка светлина. В последните седмици на юли 1945 се случват няколко изтичания на информация. За офиса най-страшното такова идва от рубрика на Артър Бер. Тази статия е направена с хумористична цел, но от офиса са се заяли заради това, което представлява и не толкова какво описва. Статията е фикция, която заявява, че Германия и Америка имат готовност да изстрелят ядрени глави един към друг. Прайс споменава, че писателите и пресата може да видят статията и да си кажат: ако Бъкс Беер може да казва на врага, че сме усъвършенствали атомната бомба, защо ние да не можем? Създаващо ненужни премеждия за офиса. Уорд Грин, редактор на King's Feature, макар и да смята, че статията е безобидна, приема критиката. Стигнахме до 6 август 1945, когато Белият дом съобщава за пуснатата бомба над Хирошима. И естествено с 30 минути след новината, офиса съобщава на телеграфните служби и всички заинтересовани агенции отмяната на директивата от 28 юни 1943. Но историята не свършва до тук. В същото съобщение се иска от медиите да продължат въздържането си от публикуване на информация, свързани с направата на атомни бомби без наличието на подходящи източници. Това включва процеси, формули, работа с уран, методи на работа и други. След това офиса е залят с допитвания за определени истории, повечето от които са публикувани без съществени корекции. Това не значи, че не е имал никакъв контрол. Например, Чикаго Трибюн са имали изявление на бившия заместник-секретар на военноморските сили на САЩ, че бомбата, пусната в Хирошима, била с размери на топка за софтбол. Същият вестник пробутва друга статия, според която доверен източник споделя за направата на 4 бомби в САЩ. Източникът се оказва безимен учен, чиято самоличност не се разкрива, проваляйки възможността за публикуване и на тази статия. Едни от последните по-значими истории от периода между пускането на бомбата и края на войната се появяват в офиса на 7 август. Едната е публикувана, а другата не. Харолд Джейкъбсън, учен с малка роля в направата на атомната бомба, дискутира тема, която не е срещана преди в статии – радиоактивният ефект на бомбата. Офиса одобряват историята, защото е от обществено знание, че уранът е радиоактивен, пък и армията изчерпателно резюмират какво може и не може да се каже. Втората история, спряна от публикация, е от Филаделфия Бюлетин. Тя е разказът на свидетеля Уолтър Кейс младши, който е работил и за вестника, и като цивилен инженер по електроника на проекта в Ню Мексико. Историята е 6 страници и разказва подробно преживяването на Кейс в минутите около тестовата експлозия. Единствено знаехме, че може да сме заличени. Съдържат се детайли от вечерта на екипа на Кейс и нервите, проявяващи се с приближаването на детонацията. 45 секунди преди взривяване. Един от учените започна да отброява отминаващите секунди. 45, 44, 43.
Мислехме, че отброява последните ни секунди живот. Всички наблюдатели явно са били на пръсти, когато хоризонтът е светнал. 45 секунди след това дошла и шоковата вълна, която била по-слаба от очакваното. На 14 август пристига новината за очакваната капитулация на Япония и с нея краят на цензурата върху атомната енергия. В едно последно писмо от главата на военновъздушните сили на САЩ поздравява Прайс за работата му и отбелязва, че тази кампания ще се запомни като най-добре пазената тайна, в която и да е война. В тази история са ясни няколко неща. Първо, макар и множеството изтичания и препятствия, които офиса е трябвало да навигира, цензурата може да се нарече успешна. Второ, пресата и журналистите са били много съдействащи с офиса с цел спечелване на войната. Ако правителството казва, че дадена статия заплашва националната сигурност, редакторите са готови да сътрудничат, за да се запази.